Сега при мен в студиото е Христо Попов, предприемач и лектор на едно интересно мениджърско събитие, което ще се проведе на 10 май в София. Здравейте, господин Попов. Добро утро. Да започнем първо с това. Вие сте сравнително успешен български предприемач. Във времена на криза решават ли се хората да създадат свой бизнес и да направят първата крачка? Аз чух новината за Уорън Бафет, която според мен е нещо много тъжно и ще започна с една негова мисъл, която според мен най-добре отговаря. Значи Уорън Бафет казва, че когато другите са смели, ние трябва да се страхуваме. И когато всички се страхуват, ние трябва да сме смели. Според мен това най-добре отговаря на вашия въпрос. И аз лично мисля, че състояние на криза е най-добрият момент за стартиране на бизнес. По няколко причини. Всички в момента са в нокдаун. И големи фирми, и малки, всички говорят каква криза има, всички се опитват да намаляват разходи. И ако вие излизате на един боксов матч с един боксер, който има грижи в главата, който има притеснения, който са го налегнали тежки мисли, битката ще е много по-лесна, отколкото с един човек, който е пълен с енергия, пълен с оптимизъм. В момента това е конкурентната среда. Всички са стреснали, всички са се отдръпнали, всеки чака да види какво ще стане. Според мен това дава възможности. От друга страна, ако вярваме в теорията на цикличността, че след всяка криза, след всеки даун има ап, в момента е прекрасен момент да се стартира нещо и то се стартира много ефтино. И да се чака момента, в който кривата ще се обърне в обратна посока. И третата причина е, сега е много по-лесно да се намерят хора. Ние стартирахме проекти 2005-2006 година, когато за един кадърен човек се състезаваха по 5-6 фирми. И един предприемач и една стартираща фирма има много по-малко шансове да привлече таланти в сравнение с големите фирми. Сега не е така. Защо да е така? Аз ще ви дам един пример. Всеки не би ли искал да работи в голяма корпорация, където възможностите за развитие са... Аз това казвам, че един малък предприемач има много по-малко шансове да привлече един талантлив човек. Да, точно това е предвид. И само се замислете, идва един талантлив човек, който иска да се занимава с маркетинг, и той има две интервюта. Едното е с мен, другото е с Кока-Кола. Кока-Кола има възможност да му предложи 2 пъти по-голяма заплата, има възможност да му предложи план за развитие за 10 години. Обучение, сигурността на голямата компания, той влиза, всичко му е подредено и офиса, и след това идва на интервю с един предприемач. Битката е много... Който стартира бизнеса си в момента. Има един куп трудности и несигурности пред себе си. Единственото, което има една идея, с която трябва да запали хората. В момента този процес е по-лесен, отколкото когато всички наемат хора. Така че според мен сегашната ситуация дава повече възможности, отколкото ограничения за стартиране на бизнес. По отношение на идеите, има ли достатъчно иновативност в България? Защото знам едно наследство от бизнеса през 90-те беше, каквото направят другите, ще го направя и аз, ако видя, че тръгне добре. Каквото направи съседа ми, такъв бизнес ще стартирам и аз. Сега има ли оригинални идеи? За съжаление, отговорът според мен поне е абсолютно еднозначен не. Иновативността се ражда от два фактора. Единият фактор е да си потънал в информация, от която се раждат идеи. Информацията, с която се раждат идеи в България е по-малка, отколкото в Западна Европа или в Щатите. Второто нещо е самочувствие. Значи самочувствието е изключително важно и за процеса на раждане на идеи, и за имплементацията. И по двата категории ние не сме добра среда. И затова иновативните решения в България са много, много, много малко. Добре, има ли откъде човек да се информира? Споменахте информацията. Съществуват вече и бизнес-консултанти. Откъде да идва тази информация? Да се информира за какво? За бизнеса, за тенденциите в бизнеса и възможните стартъпи, тази английска дума, които са актуални в момента и потенциално могат да привлекат клиенти. Целият процес на предприемачество аз би го разделил на две. На първо е раждането на идеята и на второ реализацията. На тема раждане на идея аз не вярвам, че човек има нужда от външна информация. Има нужда от способността да разбира това, което ще стане, не това, което е станало. И ако се замислите, най-големите бизнес идеи, най-големите бизнес предприемачи, те не са създали бизнес с консултанти, не са създали бизнеса след като са направили пазарни проучвания. Уорън Бафет не е правил пазарни проучвания. Уолт Дисни не е правил пазарни проучвания. Стив Джобс, когато е стартирал, не е правил пазарни проучвания. Това са хора, които са с вътрешния си инстинкт, са видяли някаква идея и са имали достатъчно вяра в себе си, за да тръгнат да я преследват. След това влиза в един интересен момент, който трябва да се реализира. И предприемачеството и въобще управлението е ултра сложно нещо,
заради това, че то е многослойно. Значи човек трябва да разбира от психология, защото говори с хора, трябва да може да борави с цифри, трябва да е креативен, за да може да създава маркетингови планове. Всички тези неща не могат да съществуват в главата на един човек. И според мен, къде идва нуждата от консултанти, от подкрепа, човек трябва да опознае себе си добре, да види кои са нещата, които може и които не може. И след това да има достатъчно умение и акъл да вземе помощ за нещата, които той не може да прави. И да намери консултанти, които да допълват неговите кусури, неговите минуси. Именно тук мисля, че има една разлика между българите и останалите европейци, най-вече американците. Българин е малко скептичен към това на кого се доверява и такъв един външен консултант за съвет винаги се приема с малко трудност. Българин някакси разчита на това, че разбира от всичко. Абсолютно е верно. Абсолютно е верно и това е защото знаем много малко. Колкото повече знаем, толкова повече разбираме колко неща има, които не знаем. И понеже информацията и бизнес опита тук е много малък все още, много мои колеги и ние включително не осъзнаваме какви огромни области има, в които ние нямаме познание и където бихме имали нужда от някой да ни помогне. Сега тук има нещо друго. Ще намериш консултант, но следващото нещо е, че ти трябва да го слушаш. Предприемачите по дефиниция са хора, които много си вярват. Те, ако не си вярваха, нямаше да стартират бизнес. И затова процеса на слушане на чуждо мнение е толкова сложен. Така че умението да намериш правилния човек и да го слушаш са много важна част от целия микс. Кои са основните грешки при стартирането на едно бизнес начинание? Трябва да му отделим още 4 часа, за да минем поне по една малка част от тях. Аз доста проекти съм стартирал, има доста от тях неуспешни и след всеки си прави един списък с нещата, пулките, които трябва да се извада. И всеки път си казвам, вече се научих, следващия път няма да правя грешки и всеки следващ проект ми сервира нов куп от изненади. Аз би ги разделил на две. Едното е чисто бизнес специфик, нещата, които са свързани с бизнеса. Ако правите кремвиши, как се правят кремвиши? Ако строите сгради, как се строят сгради? Има някои основни обаче. Една от основните грешки, които правим, е финансирането на бизнеса. Винаги един проект става по-бавно, отколкото си мислим, и става по-трудно, отколкото си мислим, и става по-скъпо. И затова 90% от предприемачите не успяват да предвидят първоначално нуждите, които имат от финансиране. Това е един от най-големите проблеми. Втората грешка, която много често допускаме, е, че нямаме план Б. Почти никога плана не се развива така, както е направен. И ако човек няма готовност с план Б, изпада в състояние, в което разклаща и него и цялата фирма. И според мен това са двете основни грешки, които може да се направят. Кой сектор от търговията в момента се развива най-добре в България и по света? Според мен хранителният сектор. И ако имаме някакъв потенциал за развитие като държава, мисля, че е там. Защото има няколко фактора, които действат в тази посока. Факторите, които движат хранителната индустрия, според мен са на първо место здравословно хранене, на второ место удобство и на трето ниски цени. Това създава определени затруднения пред големите фирми, които трябва да пренасят храни от единия край на света до другия. И според мен фирми български, които успеят да развият добър хранителен бизнес с неща, които се правят тук, биха имали потенциал. Кои биха могли да бъдат тези продукти хранителни, които да се произвеждат тук, пък да се експортват? Аз не бих говорил за експорт, защото мисля, че е много трудно. Стоки с къс срок на годност. Защото стоката една храна, която е здравословна, а това става все по-важно, тя не може да е с дълъг срок на годност. Тя, ако е с дълъг срок на годност, тя не е здравословна. В същото време храни с къс срок на годност не могат да се правят от големите играчи. Значи, това не е бизнеса на Nestle или на Procter или на Coca-Cola. Те не могат да се състезават в този коридор. И според мен това е ниша, която българските предприемачи имат мегдан за развитие. Добре, но в такъв случай до някъде се ограничава пазарът на българските предприемачи на стоки с кратък срок на годност, защото все пак спедицията и експорта отнемат време. Тоест може да се съсредоточим върху пазари, които са близко до нас. Ако вземем един пергел и направим един кръг с радиус 300 км около София, говорим за едно население от порядъка на 40-50 милиона. Аз мисля, че за всеки човек, който прави бизнес в България, не в Щатите, това е един пазар, който би му задоволил
апетитите, ако се справи добре. 50 милионен бизнес, само хранителната индустрия е над 100 милиарда. 1%, ако човек вземе от 100 милиарда, са бизнес от 100 милиона. 99% от предприемачите в България биха се радвали на такъв бизнес. Така че пазара не е малък. И района е хубав, скоро няма да има и граници между нас. Така че мисля, че има потенциал. По отношение на добавената стойност, защо българската икономика някакси не произвежда продукти, които са с висока добавена стойност? Ами тя е система от много свързани неща. Според мен предприемачеството е нещо, което е абсолютно критично за България в момента. Аз, ако съм на местото на правителството, на всеки човек, който стартира бизнес и който наеме повече от 20 човека и им плаща заплата, ще му направя паметник. И това трябва да е фокуса и на това трябва да се фокусира цялото правителство и цялата държава, защото там е бъдещето, според мен. Това генерира положителна енергия, това генерира приходи, това храни семействата, това повишава покупателната способност. Това нещо не става в момента. Това нещо не става. И аз ще ви дам един пример. Ако вие сте един човек, който в момента остане без работа, започва с вас да се грижи агенция по труда. Отивате на борсата, получавате дълъг период от време възнаграждения. Ако работите в някои от мините, министър-председател идва при вас на крака, финансовият министър идва при вас и започва да ви предлага помощи. Цялата държава се чуди как да ви помогне. Отивате на борсата, получавате пари. Нека сега видим от другата страна хората, които дават парите на борсата, за да се дадат на безработните. Предприемачите и бизнесмените. Да речем, вие утре имате някаква идея, достатъчно си повярвате, заложите си главата, заложите си къщата, с 300 зора вземете заем от банка, наемете 20 човека и стартирате бизнес. И започнете на практика, вие започвате да храните 20 семейства. На 5-6 месец нещо се случва непредвидено, а то винаги се случва. Какво става обикновено? Свършва кеша. Като свърши кеша, първото нещо е затруднение с заплатите. Бавите заплатите 10 дни, на 10-я ден започват да ви звънат от агенция по труда. Започват да ви заплашват, че ще ви вкарат за затвора. Оправите заплатите, имате кредит. Забавите с 24 часа кредит. СМС на телефона от банката. На 3-я ден обаждане по телефона от банката. На 5-я ден вече сте поканен на среща, за да говорите. И през целият този процес никой не ви се обажда, както би се обадил, ако сте безработен, да каже с какво да ви помогнем. Значи, вие сте събрали достатъчно смелост да станете най-ценната единица в обществото в момента, храните 20 човека, плащате на борсата, за да храни още други, с какво ние може да ви помогнем? Никой не го прави. Никой. Нали разбирате, че хората, които са важни и които биха определили бъдещето на държавата в момента, те получават по-малко помощ и по-малко съдействие и са по-малко осветлените на прожекторите, отколкото другите. Това е, според мен, са объркани приоритети и популизъм. И това е едно от основните неща, които пречи тук. Тъжно е и в други мои разговори с предприемачи, когато ги попитам държавата помага ли им достатъчно за развитието на техния бизнес, те казват малко негативно, типично по-български, ами аз не искам да ми помага държавата, поне да не ми пречи. Също и банковия сектор. Аз ще ви дам, банките в момента са толкова стресирани и толкова консервативни, а за съжаление почти е невъзможно да стартираш бизнес без помощ от банката. Пак за съжаление, в момента, ако стартираш от нула, е почти невъзможно да получиш помощ от банката. Ще ви дам пример с нас. Ние един от нещата, които правим, инвестирахме над 3 милиона наши пари, екип от много опитни хора, едни от най-опитните хора в България, и в продължение на 6 месеца се борим с банки, за да получим помощ. Един млад човек, който е с 10 000 лева, има идея, неговите шансове са близки до нула. Това е нещо, което ако се коригира, според мен ще отпуши много положителна енергия, независимо дали бизнесите са успешни или не, защото те стартират с много положителна енергия, която се разпростира сред много хора. Нормално сред много стартиращи бизнеси да има и голям дял на неуспелите. Но пък тези, които успеят да се задържат и са успешни, ще генерират тази положителна бизнес среда. От 101. И затова, за да е предприемач, човек трябва да е луд.
защото статистиката е против него. Ако вие тръгнете да правите бизнес и си анализирате както трябва статистическите данни, те са против вас. От 100 бизнеса един успява. И затова вярата в себе си и в идеята е толкова важна при стартирането на бизнес. На края на разговора ще ви помоля за вашата прогноза за бизнес климата в страната за 2012. Очакваме ли подобрения? Аз мисля, че да. Аз мисля, че нещата се нормализират. Единствената им надежда е хората да започнат да мислят по-положително. Защото това ще доведе след себе си до положителни промени. Аз мисля, че има такива тенденции. Защото се уморихме от криза. Наистина, дано това се случи. Много ви благодаря за този разговор. Трябва да кажа, че телевизия България е медиен партньор на конференцията за мениджъри, която ще се проведе на 10 май. Ще проследим вашата, както и лекциите на останалите участници. Те ще са изцяло бизнес насочени. Със сигурност ще има какво да научат предприемачите. Благодаря ви още веднъж. Благодаря, хубав ден.